да пуснеш един вариант. позиционна игра, при която имаме жокери, които са отвънка, аз ги наричам да жокери, и вътре играят двама на двама и съответно на двете врати играят полеви играчи, които са с характеристики на централни защитници. Идеята в играта е, че втори и четвърти имат право да играят с външен и да останат на него място, а външен да влезне. Трети също има право да играе с външен, само че тогава външния трябва да намери подаване към четвърти и втори, защото няма право да влезне в игра. И сме дали конкретен пример. В единия вариант топката е във втори, той играе с четвърти и след като седми получава от четвърти, означава, че може да влезне и да играе. Връщат се на изходно положение, треньора вкарва топката към трети, той предизвиква и освобождава коридор за осми, но тъй като осми получи от трети, първият път не може да влезне, сега вече може да влезнат и да довършат атаката заедно с партньора си, двама на един срещу вратаря.